Юридическият факултет на Русенския университет отбеляза 25 години от създаването си. Деканът професор доктор Лъчезар Дачев заяви, че за четвърт век факултета се е превърнал в център на юридическото образование в Северна България. Имаме основание да кажем да, ние свършихме една добра работа. Дадахме шанс на хора от региона и извън Северна България. Около 2000 души са завършили юристи, има 18 професии юридически, има след това други възможности. Така че всички работят, доволни са и смятаме, че сме си изпълнили поне отчасти дълга към обществото. В съвремието няма сфера, в която да не са необходими правни знания, каза председателя на Общото събрание на Русенския университет, професор Христо Белоев. Второ висше образование се получава юридическо след завършени икономически специалности или пък инженерни. И когато има и юридическо образование, то подпомага тая дейност. И особено един завършил икономическа специалност, ако води някаква фирма или определен бизнес, едно юридическо образование само ще му бъде от полза. И много често юридическото образование се явява и второ образование. Не бива да се втренчваме прекалено много в тясната реализация на тези хора. Дори тези, които не се реализират точно в юридическата професия, от това държавата, обществото има реални ползи. Окръжният прокурор на Русе Георги Георгиев, който е завършил юридическото си образование с първия випуск на факултета, благодари на своите преподаватели, че са успели да обучат и възпитат добри юристи и достойни хора, които намират реализация на различни позиции във всички области на съдебната система. Радостното за всички нас, възпитаници на юридическия факултет, е, че голяма част от хората, които го завършват, намират реализация както в органите на съдебната власт, така и в структурите на местното самоуправление и местната администрация. Голяма част от колегите, с които завършихме първия и следващите випуски, вече са реализирани в следствието, прокуратурата, съда, полицията като разследващи полицаи, включително и в Върховния административен съд. Вече има съдия, който е завършил Русенския юридически факултет, което е гордост и чест за всички нас. Ръководството на юридическия факултет отличи с грамоти личности и институции за дългогодишно партньорство.